съвсем честно да ви кажа, никога не съм си представяла, че ще достигна това, което съм достигнала сега в живота си. Общо да представя, ще съвърша медицина ми добре и някак си нямах представа после какво ще правя. Шансът на живота си. Това вижда Людмила в писмото от Виенския университет, с което и съобщават, че е приета да учи медицина. Преди 27 години тя стъпва за пръв път в австрийската столица, а сега тя вече е доктор Цаубрукнер. Разговаряме с нея на същото място, където съдбата й се усмихва в приветлива Австрия. 95-та година дойдох и това ми беше един от първите пътища тук в тази сграда. Срещата ни с нея е потъмно, след като е приключила работа в кабинета по радиоонкология в държавната клиника Октакринг, една от големите във Виена, а после и в частния си кабинет, където обаче практикува не животоспасяваща дейност, а такава, която спасява женската душа – естетична медицина. И двете са важни обаче – да се чувства човек добре. Аз съм от 7 часа до 3 следобед в болницата, като понякога и по-дълго, както до сега. Примерно днеска бях в операционната. Ние имаме и радиоонкологична операционна, където с едно по оперативен път облъчващия материал се вкарва в тялото на пациента, но само за самото облъчване и после излиза. На мене това ми е мотото, че всичко, което аз правя, изглежда естествено. Така както е било при определената жена преди 10 години. Аз не правя ни разни гротескни неща. Просто се опитвам младостта да я запаза сравнително дълго време. Пътя до тук не е кратък, не е и лесен. Много преди България да влезе в Европейския съюз, Людмила решава да го направи сама. Напуска страната, работи в Германия, а после за нея образованието е приоритет. Как стигнах до Австрия? Ами това беше преди много-много години, когато беше така общия дух след падането на комунистически-социалистическата система в България. Всички искаха да ходят в чужбина. Аз бях някъде 2 години и половина в Германия, където вече само работех. И в един момент реших, че не може това да е целия живот, че трябва и да се учи, и трябва да се научи нещо. Аз винаги съм искала медицина. Родителите ми не са лекари, но примерно много от предишното поколение. Дядо ми беше лекар, баба имах лекарка и така нататък. Винаги съм искала. След като се дипломира през 2002 година, тя ражда детето си. 3 години по-късно започва да учи за общо практикуващ лекар. А радиоонкологията ни е мечта, но макар тежка специалност, тя се превръща в нейна съдба. Тежка е, но от друга страна някой на тези хора трябва да помага. При мене нещата се случиха някак си. Просто не съм го търсила, но понеже детето беше още малко, исках нещо без нощни дежурства. И ми се обадиха, че в тази болница има свободно място и аз кандидатствах и така се случи. Доктор Цаубрукнер казва, че лъчетерапията сега е много технизирана и прави паралел с България. Компютърните планове и начините на облъчване, за да се запазят възможно необлъчени здравите органи, които са де-факто около тумора. В България има много голяма част от пациентите не получават терапията, на която биха разчитали. Разговорът за политика е неизбежен. Разликите между България и Австрия са очевидни. България има хубави закони, всичко е добре регламентирано, но не се спазват много. Но аз винаги този пример давам. Точно като става въпрос за медицински услуги, които се дават. Тук се плащат около 17,5% от брутната заплата, се плащат за здравната каса и отделно работодателят ми плаща толкова. Значи, говориме за някакви суми от здравната каса, получава само от мене от сорта на 1500-2000 евро всеки месец. Биографията на българката обаче не спира да се попълва. В момента тя завършва нов български университет. Новото хоби идва, когато детето ѝ се изнася от дома на 18 години. Тогава реших, че не знам какво да правя със свободното си време, като отпадна, нали, грижата за детето в къщи и започнах да следвам в нов български университет.
И ако някой би си помислил, че доктор Цалбрукнер няма време за нищо друго, се лъже. Рисува пейзажи, изработва сапуни и бижута от естествени материали. Прави кросове, тича по 5-6 км, участва в маратони и дава съвет. Начинът на мислене е важен. Много е важен според мен човек да е позитивен. Човек винаги да вярва, че всичко ще се обърне към доброто или че във всяка ситуация има и нещо добро.